Spiritus? Просто умрях от скука. Днес в Даскало бяхме 10 човека и нито един от добрите ми приятели. Стой малко, че баба ми вика. Стой. Омага, брат, няма да те чакам. Искам да ставам да гледам нещо. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Преди да започнем, искам да ви кажа, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESKTOP.BG. Нещо важно! Днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. Преди да започнем с клипа, искам да ви кажа, че през цялото време аз съм баба, защото когато не се падах баба, бабата винаги напускаше играта и съответно играта свършваше. Всеки път правих всичко перфектно и или бабата ще излезе, или аз ще умра от бък. Преди края на клипа, след като съм свършил да ги убивам с бабата, ще видите малка част, около 2 минути съм ви извадил, колко пъти бабата излезе и колко пъти умрях от бък. Тъй, че този път ще гледате как аз съм бабата, а следващия път се надявам да няма такива, които се отказват и да излезем от тази къща. А сега, приятно гледане! Айде! Ей, сега ще ги изявам всички! Оле, бе се не ме изяждай, брат. Аз ще се будя след 10 секунди, окей. Вие колко време имате? Не искам да ме изяждаш, Васе. Не ме изяждай. Еде. Ще те изям. Ти не си лошо. Ще те схрускам. Ти не си лошо. Така. Добре. Абе, що се управлява по този начин? Как се поставят капани? Добре, поставих. Ей, баби на пашкия мръсна. Оле-ле. Оле-ле, колко съм злобен само. Охо, тук има един. Монстър, това ти ли си? Аз ще вляза в един колега да сме си вътре, един за друг, да сме си, да се обичаме. Нападам там! Майка ти! Тебе ли думнах? Да. Ами аз скоро те... Айди тоя, изгърбих го. Мене ме вдигат. Не, защо го казах, аз ме умен. Добре, добре, няма да метагеймвам, споко. Не съм го чул. Ти е ролплей, бе, брат, аз директно ако го бях чул. Еми, играя си по правилата, няма как да знам, че те вдигат. Има, говорим по Дискорд. Ах, това е чит! Не, не, в реалния живот па може да си говорите Thank you, my friend, I love you forever and ever. Бум! Чакай един колега. Аз вече направих 3 убийства. Или поне 3 човека нокаутирах. Ха-ха-ха-ха, шушана! Чакай, капана ми не е заредил. Защо беше шушана по дяволите? Така... Колега, дай да те вдигнем. То тука не се вижда. Това се нали знаеш, че вдигнах май всички, които уби. Не пипай, не, няма да ме... Това левка! Ей, ей, гадна! Чао. Нямам скорост! Нямам скорост! Ето тук обаче мога. Не, няма го пориш. Брат, плюх си баджаха от това. Върни се. Няма да се обърна, ще гоня него. Не, няма. Скорост, скорост, скорост. Обърни се, ще ме шибнеш и ще умра. Не, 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 ти не искам да умираш. Ко стана, бе? Ти ме вдигна. Нали не искаш да умирам, бе? Мръдни, бе, дебелак. Не може. А, те всички се отказаха, вау! Това беше най-бързото пребиване ever. Така, след като бай монстъра реши да ни изостави, защото имал работа, аз реших да почна още една игра, защото няма как да ви оставя клипа, буквално нямаше и 3 минути. И вау! Отново съм баба! Добре, страхотно. Като знам колко бързо приключих първия път, се опасявам и че сега също ще ги изтрепя. Слагаме един капан тук, защото знаем, че когато паднат от горната шахта, директно тръгват да бягат. Ах, мале, бабо! Как тропаш? Бъди по-тиха, бе! Амаха! Тъй! Там един капан е тук, въпреки че могат да го заобиколят. Слизам надолу. Охо! Този другар умира.
Така. Поставям един капан тук, за да не може да се измъкне. Уна баба! Ма те са двама! Удри по тиквата! Майко! Удри по тази тиква! Още веднъж. Така. Идеално. Опа! Вратите ме завличат със себе си. Така. Някой е бягал от сам. Той е смях, мале. Колко от вратите. Спринт! Удри! Добре. Трети човек убих. Какво ще ме стреляш ли? 7, 6, 5. Ох, ама то много малко бе. Аз мислих, че за повече ме зашеметява. Оле-ле. Оле-ле, я чакай. Той май ще се опита да вдигне приятелите си. Ако е влязал там, директно и тая игра приключва, нали знаете? Този изчезна. Така, и двамата са изчезнали. Две убийства. С това там сега ще станат 3. Ръж! Не се получи. Аре през стената! Ауч! Четвърто убийство. Какво да кажа? Играта явно ме обича. А какво ще се случи, сега ще видим. Първият път беше... мега лесно. Айде сега, минички, добре дошли на гости у баба. Мене ме пусна в спалнята. Окей, сега ще бъда лоша баба. И директно ето тук поставям първия капан. Опа, мале, едва ми излязох, много съм дебела. Трябва да отслабна. Така, включваме нитрото. Той е на нитро, направо едва ми ходя. Така. Ще поставя капан тука на стълбите с надеждата да бъде, да, малко по-така невидим. Тебе ще те ударя през... не успях. Така. То си стърва ключа от стрес, представяте ли си? Охо, пичове, това ми беше огромна грешка, това ми беше огромна грешка. Така. Нали знаете, че току-що ви избих половината? Той е мъртъв. Елате, елате. Не мога да го настигна. Ама той е там. Ама той е там. Здравей. Той лефна. А, и пак влезе май. Ей, ти си много нагъл, бе. Ти си много нагъл, знаеш ли? И ще удрям. Ще те удрям. Цял живот ще те удрям. Май някой идва от тука. Здравей. Какво правиш? Чао. Аре, лягай бе, лягай да спиш бе. Здравей, последен човек. Няма да ми идваш повече на гости, ясно? Ясно. Добре бе, защо когато аз играя като баба ми е толкова лесно, а когато другите играят като баба се мъчат като животни? Гери са! То не видя капана! Бум! И това мисля, че е края. Нали? Убих 4 човека. Макс Дима още един. Обаче не чувам никакви стъпки в... Някой тропка! Къде си, сладурче? Чакайте. Мисля, че е долу някъде. Този обаче е пътник тук. Поне така мисля. Едва ли някой ще успее да го вдигне на време. Здравей, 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 здравей. Умри бе. Така. И това беше края, да. Изтрепах всички. А когато аз играя като ето такъв човек, бабата се отказва, защото не може да убие абсолютно никой. Не мога да разбера какви са тия инвалиди, които се падат баби. Сега ще видите, че аз няма да се падна баба. Някой друг ще бъде и ще се откаже. Надявам се да не се откаже.
Трябва ни дръжка. Има ли дръжка? Не, само дръжка. Само бравата се казва. Да. Аз мисля, че знам къде може да е, там дето енд. Добре бе, сериозно ли? Еми да, сериозно. Къде отиде бе, пич? Къде ти изчезна бе? Това е пушка. Изтървая. Енд. Какво? Надявам се само бабата да не се откаже, защото много обичат, когато не могат да хванат никой да напускат и да ми прецакват играта. Ключа за сейфа, оставям го ето тук. Ще се опитам да запомня. Така... Да се надяваме, че тази баба няма да се... Това беше. Това беше. Не издържам. Откачвам. Бабата дори е в стаята си и не играе! Аз умрях! Аз умрях от какво? Мале, нервите ми едва ми издържаха до края. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!